Здравейте, казвам се Ели Ивон и съм тук, за да ви представя моят роман «Времеви лабиринт». Какво можете да очаквате от него, ще разберете в следващите минути. Останете с мен. «Времеви лабиринт» не е просто книга, тя е пътешествие през вътрешните лабиринти на съзнанието, на избора и последствията от тях. Във всяка страница ще откриете не само историята на Джак, но и собствените си въпроси, съмнения и търсения. Тази книга е за тези от нас, които се сблъскват със своята тъмна страна, които се опитват да разгадаят хаоса и да намерят пътя обратно към себе си. Какво ще ви даде времеви лабиринт? Разбиране на себе си. Възможността да се видите в Джак и да осъзнаете, че понякога в хаоса на живота се крие шанс за промяна. Книгата ви кани да се изправите срещу собствените си избори и да помислите върху тях. Всеки от нас, подобно на Джак, е пред избор. Да поеме по пътя на разрухата или да се опита да открие пътя към изкуплението. Това е въпрос за всеки един от нас. Второ. Мотивация да преосмислите решенията си. Времето и изборите, които правим, са не само част от нашето минало, но и от нашето бъдеще. Книгата ще ви накара да се запитате: какво бихте променили в живота си? Какви решения бихте взели, ако имахте възможността да се върнете и да започнете от начало? Тя ще ви помогне да разберете, че всяко действие има своето значение и въздействие върху нашата съдба. Трети. Поглед върху човешката психика и социалната динамика. През живота си всички преминаваме през моменти на отчаяние, самотност и изолация. Времеви лабиринт предлага задълбочено изследване на вътрешния свят на героя и неговото взаимодействие с света около него. Ще се запознаете с силата на личната и социалната отговорност и как те оформят човешките действия. Четвърти. Насърчаване на критическо мислене и анализ на обществото. Книгата не се страхува да разкрива абсурдите и изкривеностите на съвременното общество, чрез които често пропускаме важните истини. Чрез призмата на Джак и неговите преживявания ще бъдете подтикнати да размишлявате върху обществото, в което живеем, върху идеите за морал и ценности и как те формират нашите избори. 5. Приемане на личната борба и преодоляването на вътрешни конфликти. Времето е безмилостно, а животът – един лабиринт от опити и грешки. Читателите ще бъдат поканени да се изправят срещу своите собствени демони, да осъзнаят, че болката и страданията понякога са част от процеса на личностно израстване и пътят към себе си може да бъде труден, но е възможен. Времеви лабиринт е книга, която не само ви разказва история, но и ви поставя въпроси, които могат да ви накарат да се замислите за живота, който водите, и за пътя, по който ще поемете. Надявам се, че след като приключите с четенето или в процес на четене, ще откриете повече яснота в собствените си избори и ще имате смелостта да се изправите пред бъдещето, независимо от всички трудности, които то може да поднесе. Времеви лабиринт е книга, която съчетава не само сюрреалистични измерения и фантастични светове, но и е наситена с напрежението на психологически трилър и мистерия. Историята води читателя през лабиринт от въпроси и неочаквани обрати, които разкриват не само тайните на времето, но и дълбоките пластове на човешката психика. Времеви лабиринт е книга, която ви кани на едно умопомрачително и напрегнато пътешествие в самата тъкан на времето, пространството и човешката душа. Това не е просто фантастичен разказ за алтернативни светове и други времеви измерения. Това е психологически трилър, който надниква в дълбините на съзнанието, за да изследва вътрешните ни борби, страховете, които ни преследват, и желанието ни да преоткрием истината за самите себе си. Историята се развива в свят, където реалностите се преплитат, а спомените и настоящето сякаш танцуват в сложен ритъм. Главният герой е изправен пред объркваща мистерия, която не само че заплашва неговото разбиране за време и пространство, но и разтърсва границите на разума и здравия му. В един момент той може да бъде сигурен в нещо, а в следващия дори собствените му спомени да го предават. С всеки следващ ред, времеви лабиринт изгражда напрежение, примесено с мистерия, което задържа читателя на ръба на неизвестното. Въпросите, които се появяват в хода на историята, не само че засягат външния свят, но и отключват съмнения и вътрешни конфликти. Всеки избор, всяко действие се превръща в зъбно колело от огромен механизъм,
който неумолимо тласка героя към непредсказуемото. За тези, които обичат психологическата дълбочина и загадките, Времеви лабиринт предлага не просто история, а и психологически тест, който кара читателя да се запита какво всъщност е реалност, докъде бихме стигнали, за да разберем истината, и колко от себе си сме готови да пожертваме, за да влезем в лабиринта на времето. С уважение и благодарност, Ели Ивон.